Сам? Качвай се! Хайде, върви, давай, давай, давай! Давай по-бързо, давай, давай! Боже, ще умрем! Ще умрем! Не, няма да умираме! Ще умрем! Няма, довери ми се, той е невероятен шофьор! Боже мой! Боже мой! Заключени сме. Колата не тръгва. Поне избягахме от чудовището, нали? Добре. Време е да тръгваме. Хвана ме! Той ще ме убие! Не! Не! Не дей! Пусти ме! От качалка. Убий го, убий го! Видя ли? Видя ли? Не си толкова силен без глава, а? Хайде. Какво е това? Робот. Но различен. Супер модерен робот. Сигурно е японски. Да. Определено е японски. Какво правиш? Едва ли иска да ни нарани? Сериозно? Говориш ли роботски? Защото двамата току-що водиха смъртоносна битка. Май иска нещо от мен. Какво? Другия говореше за страницата ми в eBay. По-странно момче не бях виждала. Можеш ли да говориш? Сателитно радио XM, дигитален кабел, новинарска система на Колумбия. Значи говориш през радиото. Благодаря, прекрасен си. Ти си чудесен. Какво беше онова с нощи? Какво? Съобщение от Звездния флот. През необятния простор на космоса ангели ще падат от небето като гости от рая. Гости от рая, какво? Какво си ти? Някакво извънземно? Имаш ли да задаваш още въпроси? Боже, май иска да се качим в колата. И къде ще ходим? След 50 години, не искаш ли да си спомниш, че си имала коража да се качиш?
Тази кола е доста добър шофьор. Да. Защо не седнеш на тази седалка? Няма да седна там. Той кара. Да. Права си. Тогава може да ми седнеш в скутер. Защо? Само аз имам колан. Сигурността на първо място. Да, добре. Нали? Да. Добре. Видя ли, така е по-добре? Знаеш ли, това с колана беше много хитър ход. Благодаря. Знаеш ли какво не разбирам? Ако е някакъв супермодерен робот, защо се превръща в това раздрънкано камаро? Не разбирам. Видя ли? Не се прави така. Видя ли? Мърдете, Пако! Супер, видя ли? Страхотно. Сега го ядоса. Тази кола е чувствителна. $4000 си отидоха.